Има моменти, в които някой си тръгва, дори да е още там. Не с думи, а с тишина. Понякога тишината между двама души тежи повече от думи. Не защото някой е виновен, а защото присъствието се е разредило. Ако си усещал това, може би ще намериш нещо тук. Това са 11 минути с мен до. Добре дошъл. Настани се удобно, седнал или легнал. Избери позиция, в която тялото ти може да бъде спокойно и будно едновременно. Ако седиш, седни си с правен гръб. Постави стъпалата си на пода или кръстосай краката. Отпусни ръцете. Можеш да обърнеш длани към небето. Ако лежиш, легни по гръб. Ръцете до тялото. Можеш да сложиш възглавница за опора. Нежно затвори очи. Усети как въздуха се движи през теб, без да го насочваш. Започни бавно да вдишваш и бавно да издишваш. Концентрирай цялото си внимание върху дъха. Остъдни с него. Потопи се. В тази медитация няма да търсим отговори, няма да поправим случилото се. Няма да се опитваме да разберем другия. Ще се върнем при себе си, при усещането, при тялото, при дъха. Спри да търсиш. Спри да чакаш знак от другия. Сега вниманието е тук, при теб. В това поле, в това пространство, в което тежестта е спряла.
Не всяко мълчание е отхвърляне. Не всяко отдръпване е лично. Понякога другият просто не може да понесе себе си, а не теб. И това също е отговор. В тази тишина можеш да останеш цял, без да чакаш, без да се свиваш. Постави длан върху сърцето си. Дишай. Усети пулса си. Тук е мястото, където никой не може да те напусне. Тук е домът, когато външният контакт изчезне. Тук си ти, без нужда от доказване. Почувствай ритъма на сърцето си. Усети как топти. Потопи се в това усещане напълно. Забрави за целия останал свят. Остани в тишина. Понякога тишината не носи отговор. Понякога просто спира въпросите. И тогава разбираш, че си по-лек, дори без да си го търсил. Питаш се кога точно е станало, кога тъжестта е изчезнала. Не си чул звук, но вече не носиш същото. Не е нужно да има край, за да има начало в теб. Вдишай
Издишай. Тишината вече не е празнота. Тя е пространство. И в него си жив. Благодаря ти, че остана. Това бяха 11 минути с мен до. Нека това усещане те води отвъд тези минути. Когато си готов, отвори очи. Или остани тук още малко. Благодаря.